Това е Бискян, Пернишка група. Която ще представи обичая българска сватба. Ръководител на групата е Цветелина Цветанова. Добре дошли! Добре заварили! Добре сте ми дошли! Синко, я да видим каква невеста си ми довел! Добре дошла невесто, да си здрава и честита и много подолвита, да греш като покинка у градина и да си добра домакини. Я сега те да хопе да венчаеш младото семейство. И за богатата дарвиниева засилка, ами ти Василе вземаш ли Василка? За своя законна съпруга до Господ, докато смъртта ви раздели. Да! Василке, ти вземаш ли Васил за свой съпруг? Докато смъртта ви раздели. Да! А сега може да цървунете булка. А сега младото семейство да мине под мен, да не се уби уру. Я да видим какво ще се случи сега. Аплодисменти за младото семейство, за майката, за бащата, за прекрасните млади хора от Сурмакарската група от село Бискер. Сега е време да разчупим питката, да видим кой ще командва у къщата. Дръж булка! Дръж! Снахо, айде сега да ни покажеш как ще поведеш корона.